Сега към пълен абсурд. Мъж твърди, че няма да напуска дома си на определена дата през следващите няколко години, защото през предходните две на два пъти преживял ужасен шок. Оказало се, че е уличен, че шофира след употреба на наркотици. За да избегне подобно нещо за трети път на фаталната дата, мъжът е решил да си стои вкъщи за най-сигурно. Време е за пълен абсурд. Румен Бахов е в студиото и продължава тази история. Добро утро. Здравейте. Аз съм Румен Бахов, а вие гледате пълен абсурд. Наистина, животът на мъж от Асеновград за пореден път се превърнал в кошмар. Заради най-неочаквана от него причина. Отново бил спрян от полицията за рутинна проверка за употреба на наркотици. Същия този мъж преди една година стоя 117 дни без книжка и със свалени номера на колата, докато най-накрая получи документ за прекратяване на наказателното производство срещу него. Стана и ясно, че не е употребявал наркотици, обвиненията срещу него отпаднаха, но година по-късно мъжът, когато ще видите, отново твърди, че не е нарушил закона, но се оказа с белезници на ръцете си и трябва да чака. Да чака дълго. Вероятно дълго, но нека да видим историята на Емил Узунов. Здравейте, аз съм Емил Узунов. Датата е 16 февруари и предполагам какво ще ми се случи до година на 16 февруари, защото точно преди една година ми се случиха пак същите неща, които ми се случиха и тази година. Да си припомним какво се случи на господин Узунов. Направиха ми драг чек, взеха ми слюнка от устата, сложиха го в самия чек, изчакахме около 10 на минутки и стана ясно, че съм използвал наркотици и шофирам под въздействието на такива, така пише в самия протокол от полицията. Какви? Амфетамини. Това е през изминалата 2021 година, а тази година, на същата дата... Бях спрян, бях тестван с драг чек и отново съм положителен, за съжаление. Амфетамин. Всичко станало след като господин Узунов бил спрян за проверка. Бях спрян от полицейски патрул и ми казаха, че не съм спрян на пешеходна пътека. Някаква жена искала да мине и така нататък, така нататък. При което, нали, аз казах, аз не съм видял такова нещо. Може и да се е случило, може да не се е случило. Не съм видял, елате с нас до полицията. Припомняме, че Узунов и миналата година по това време беше в полицията. Изкараха ме вънка пред полицията и ми казаха, нали, че ще тарашат колата. Нямаше нищо, те няма и какво и да намерят в колата, защото аз нямам такива субстанции, нямам нещо незаконно в автомобила. Аз бях шокиран, нали? Разбрах, че няма така да ме пуснат да си тръгна. Следват дълги процедури. Пристигнахме тук пред вкъщи. Дойдоха 2-3 патрулки. Събра се един голям панел, все едно, че едва ли не аз съм някакъв престъпник, кумши. Децата ми едва ли не, съпругата ми, това е, нали, много голям проблем. Майка ми, трудно го преживя жената, около 5-6 човека, започнаха, нали, да тарашат апартамента. Нищо не намериха, просто законът е такъв, че тя ги задължават, те да дойдат да проверят за какво става въпрос. Връщаме се към тази година. Направиха ми теста, сложиха го в машината, драг чек 5000, сложиха го в машината, изчакахме няколко минути и започнаха да се изреждат веществата. Отрицателно, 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 амфетамин положително. И оттам се започна. Аз знам какъв е казуса, знам какви са последствията, знам за какво става въпрос от миналата година. Както и по същото време на миналата година, Узунов бил откаран в болница, за да даде кръвна проба. Почнах да си мисля какво съм използвал, дали съм пил някакви хапчета, които имат нещо, но не, няма такива неща. И, нали, направих си тест в частна лаборатория, всичко излезна, нали, чисто, нямам никакви притеснения. Според наредбата е проветката взетата кръв. За изследване на положителен резултат от полеви тест за наркотични вещества се изпращат в специализирани лаборатории. Единственото ми обяснение, нали, за този тест, защо така реагира на амфетамини всеки път, миналата година по същото време пак бях болен. Пих антибиотици, знаете, човекът е болен, всичко пръска, пие и така нататък, за да му помогне. Тая година е същото нещо. Бях болен от COVID, две седмици съм пил безбожно много лекарства и така нататък. След това получих
възпаление на синусите, отново пият третия антибиотик, пак с хиляди пръскани, капки и килине работи. През изминалата година резултатите от кръвните проби на Узунов се оказаха отрицателни. Той беше унивенен и получи правото отново да шофира. Вчера получих този документ, постановление за прекратяване на наказателно производство. От документа става ясно, че в кръвта и в урината нямам никакви наркотични вещества, макар и показанията на драгчека. И всички обвинения срещу мен се прекратяват и се ми връщат автомобила, книжката, наказанието отпада. И сега надявам се живота да продължи нормално, както беше допреди случката. Случката ми се отрази доста зле на мен, на семейството, на работата, на контактите ми. През тази година отново е лишен. След първоначален положителен полеви тест за употреба на наркотици. Дадох кръв и урина, бях задържан за 24 часа, след обиск на жилището, на автомобила, свален на регистрационни табели, куп документи, 4 часа, писани и така нататък. След това освобождават те и започваш да чакаш. След като излезнах от ареста, веднага още даже не съм се прибрал, отидах в лаборатория, частна, дадах кръв и урина и излезнаха резултати в същия ден. Не е нужда чакаме 3 месеца и всичко е отрицателно. През изминалата година се видяхме с Узунов, след като той беше унивенен и се надяваше, че скоро ще забрави. Не мога да повярвам и не съм и предполагал, че пак ще се видим и пак ще говорим за този проблем. От Министерството на вътрешните работи заявиха, че в случая с Емил Узунов наредбата за установяване на употребата на наркотични вещества е стриктно спазена. Полевият тест, последващите процедури и всички действия на полицаите са били в рамките на техните правомощия. През тази година Узунов отново вярва, че резултатите от референтната лаборатория ще бъдат в негова полза, но ще трябва да чака. Вероятно, дълго. Убеден съм, че от референтната лаборатория всичко ще е отрицателно, просто е въпрос на време да се направят по-навреме. Наличието на повече лаборатории и фиксиран крайен срок за обявяване на резултат от кръвна проба, взета след положителен резултат от полеви тест, ще решава окончателно случаи, подобни на този, по възможно най-бърз начин. Дали този път Емил Узунов ще се окаже потърпеж без вина, ще разберем, а вие останете със Здравей България!